Тоби, какво е това? Може ли такова нещо? Я погледни. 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 Тоби, какво е това? Тоби. Какво е това, Тоби? Защо го направи? Тоби, защо го направи? Па, знаеш ли какво е? Знаеш ли какво е това? Топчо, знаеш ли какво е това? Да, преглъщай! Преглъщай! Това е люлиплют! И то си е за преглъщане това нещо, миличък. Преглъщай си! Повече ще правиш ли така? Колко пъти си ми обещавал? Защо го ядеш това, бе, Тоби? А? Какво е това? Защо го ядеш? Защо?